С колко пенсия и с какви средства разполагате на месец? Пенсията ми е 220 лева. И как се справяте? Как разпределяте тази сума? Так, мъча се. Много сме добре, няма що. Малко фирми на тайна за колко е пенсията. Може, ще ви кажа колко е. 300 лева. 300 лева. 220 лева. И от съпруга ми взимам 80-300 лева. И как се справяте с тази сума? Правям се, идвам тук, купувам ефтини неща. Стигат ли ви парите? Не. С колко пари живеете на месец? Пенсия, помощи? Ето съм с 220 лева. То по болец. И как успявате да се справите с 200 лева? Дъщеря ми и синовете, аз как ще стоя? На месец 420 ли ми е пенсията. Успявате ли да се справите? Зависи човек какво си позволява. А вие какво си позволявате? За какво сте дошли днес тук? За да си купя по-евтини плодове. Колко бюджет сте отделили днес, за да напазарувате? Това е всичко относително. Зависи какво намеря на пазара. Аз съм излезал за много неща, но сигурно сила е половината. Аз да излезах с 12 лева. Какво мога да купя с 12 лева? Аз да излезах с 12 лева. Какво мога да купя с 12 лева? Това е по едно левче и това е по едно левче. Ако някой човек примерно се спре до вас, просто да му го дадете и като вие добро дело, ние ще ги купим сега тези неща. Това е пресна стока, аз не я произвела с тия две ръце. Когато някой мине на улицата, просто му дайте и от вас. На нас не ни трябват, просто раздайте ги на някой, който наистина се нуждае. Днеска пазарувам за консерви, да си слагам доматки. Тук виждам ефтини банани, 50 стотинки килограма. Да ни позволите ли да ви купим нещо от нас? Какво мило да ми купите? Нещо, от което имате нужда. От всичко имам нужда, ама. Какво ви се яде? Каква ми се яде? Един килограм чушки и домати ми купите и това е. Е, изпечем чушките, че не правим ниш. Маш готово. На баба колко и трябва яден? По това време миналото година бяха много по-евтини доматите. Сега станаха много по-скъпи. 1,80 са доматите. Здравейте! Можем ли да си купим от вас килограм чушки и домати? Викам ви за толкова работите днес и да ги дадете за мене. Моля ви, няма проблеми. Искате ли да ги приберем? Миличко, добро да се не отървете ми. Да, но нямам думи да... Нямам думи да говорим вече. Много ви благодаря. Ще успееш ли да се справиш? Чакай, не си е хванала хубаво. Добре, госпожо, ще ни позволите ли да направим към вас с съпругът ви един малък жест, като ви купим нещо, от което имате нужда? Ами, много ще ви бъда благодарна. С удоволствие ще го направим. Кажете, от какво се нуждаете? Ами, картофки малко, айде. И? Малко картофки. И какво още? Моля? И какво още? Е, стига това нещо. Домати, картофки, минималната пенсия, като платиш тока, като платиш други работи и неща. Благодаря ви. Заповядайте, госпожо. Ти малко лукче. Заповядай. Благодаря ви много. Благодаря. Има щедри. Има и много добри хора. Успяхте ли да раздадете? Да. Ето, имам свидетели тук. Обаче те са много толерантни. Викам, дайте ми наполовината. Те ми дават цялата сума. Някой си вземе.